Днес реших да си припомня нещо интересно от преди много години. Значи някъде към, мисля за Коледа, 94-та година, 94-та, да. Като бях в Канада, си купих китара и пак започнах да свира. Като не бях свирил много дълго време. И хвана ме голям мерак, бях сам, т.е. Таня беше в България и децата, така че нямаше кой знае какво да се прави, освен да се ходи на работа и да се свободното време да се събира с някой друг приятел. Имаше едно момче, Жорко и Венера, едно друго момиче, с което правихме много големи събирания заедно. Той беше истински извор на шеги и на цензури песни, на всякакви песни. И правихме сбирки с съдържание, основно да пеем. И беше разкошно. Бях си направил дори една тетрадчица, която за сега все още е пазна. Значи те изглеждат така. Това е тетрадка, на която нещата са написани не на компютър, а на ръка. И са песни, които съм учил тук оттам, записал се ги направо на ръка и бяхме до скъсване по това време. Сега вече, значи 95-та, 2025-та, почти 30 години след това, реших сега да седна тази сутрин, пил съм си кафенцето и да опитам някои от тия стари неща, без да съм ги практикувал от много време, така че имам какво ще излезе. Добре. Да видим какво ще излезе сега. Така, една от песничките се казваше Типи-типи-тип и е нещо от този сорт. Мъжете обичат вечно, момиченците пее сърдечно, което и пее типи-типи-тип, типи-типи-тип, типи-типи. Мъжете обичат вечно, момиченците пее сърдечно, което и пее типи-типи-тип, типи-типи-тип, типи-типи-тип. И мъката разпилява, за други щаги така, да спесен така стопява. И мъката облегчава, за други щаги пея, типи-типи-тип, типи-типи-тип, типи-типи-тип. Да спесен така стопява, и мъката облегчава, за това ще пея, типи-типи-тип, типи-типи-тип, типи-типи. Това е песничката. Имаше тогава, той знаеше Жорко такива невероятни неща. Имаше една песен, която той беше изпял за другаря Тодор Живков. Значи тогава беше малко след промяната. Това е 95. Само 5-6 години. И значи песничката трябва да звучи така. Имате си нов партиен шеф. Казвате, избрали сте го с кеф. А може да бъда още аз вожда на партийната ни власт. А може да бъда още аз вожда на партийната ни власт. Ама така ми каза Горбачов, тъй очен стар, нужен нов.
А можеше да бъда още аз. Вожда на партийната власт. А можеше да бъда отправец още един. А можеше и още може моя син. Чух някой на Запад да казват, че ние Живкови сме просто. Аз на тях ще им кажа само, елата ни тогава на гости. Къде е тука хуманизма, да ме държат в плен? Вярвам, че другарите Лукан и Лил ще се съгласят с мен. Е, такива нещата. Това време още нещата се помниха. Обичам всички жени прекрасни, с усмивки ясни, с топли черни очи. Обичам всички жени лъчисти, с усмивки чисти, с чудни сини очи. Те носят радост, те носят младост, те красят цели свят. Те от стари правят млад, за тях аз пея, за тях милея, страст за тях накопнея, страст безумна и жал. Да-на-на-на-на-на, ду-ду-ду-ду-ду-ду, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Колко рекия се изпи по това време. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Те носят радост, те носят младост, те красят цели свят. Те от стари правят млад, за тях аз пея, за тях обнея, за тях лудея, в страст безумна и жал. Изкарваме по цели вечер. Аз мисля, че още помня, значи едно много малко магнетофонче. Какво касетофон? Това леко неща с една малка касетчица. Бях го сложил там да записва. Той е моно и работи на някаква страшно ниска скорост и качеството на звука беше отвъд. Обаче е останал някакъв запис от тия времена и като го чух през това време, викам, Боже Господи, какво става? Кога изфърчаха тия 30 години? Кога изфърчаха? И тук една друга песничка. Вечер празнувам разлъка, скъп спомен по теб изживям. Налейте да пия от мъка, едничкия смисъл е там. Налейте да пия от мъка, едничкия смисъл е там. Защо ли тебе залюбих, защо те обичах, кажи? Защо ли си времето губих, защо ли не би дозори? Дайте да пия от мъка, едничкия смисъл е там. Налейте да пия от мъка, едничкия смисъл е там. Угасно да видя в мене, скъп спомен от теб изживян. Угасно да видя от мене, скъп спомен от теб изживян. Цената на губено време, не искам да дия от теб.
цената на губено време. Не искам да губя от теб. С вино са лесно лекува безумно стързана душа и спира сърцената глава. Налейте да пия и руша и спира сърцената глава. Налейте да пия и руша. Това е така много къса сесийка, сега ще видя какво е станало. Може би ще седна някой ден да направя цялата тая тетрадка от преди 35 години. Тогава имаше едно друго парче, което на Лен Каменкарцата боли ме главата, което тогава го научих и му свалих нотите. Това не че кой знае колко трудно. Имаше едно друго много... Чакай все пак да се опитам да направя това нещо. Значи едно парченце, Тодор Колев го беше изпълнил. Тогава беше посланник май в Канада. Да видя сега, това съм го свирил хиляди години. Че как ще стане. Всичко ми откраднаха фашите, дрехите, белето и гамашите, спомените, трудовата книжка, чисто го остана като мишка. Станах от дъската ми захлопа, Ванкувър, рукавница в Европа. Значи не е толкова далече, казах си, приготвяй се, човече. Всичко ми откраднаха апашите, дрехите, белято и гамашите, спомените, трудовата книжка, чисто го остана като мишка. Станах от дъската ми захлопа, Ванкувър, оказа се в Европа. Значи не е толкова далече, казах си, приготвяй се, човече. Канада, шабарабадабада, Канада, ще продам червената си лада, ще продам последната си риска за билет до Мореал и виза. Боите тук Канада много са, стигнали са вече и до полюса. Има българи ескимоси, лесно се познават, те са боси. Както партизан за бой се стяга, моля никой да не се засяга. В името на хляба и живота ще потисна в мене патриота. О, Канада, шабадабадада, Канада, ще продам червената си лада, ще продам последната си риска за билет до Мореал и виза. Да, след 30 години ще трябва пора да се изрепетира веднъж, за да стане. Но, нали... Французови да върви до мен, има много неща, както и да е. Стигаме, правим до това за сега, просто това е така никаква сесийка за нищо. Да оставиме старката и да заминаваме на джима, защото там не ме подгоним да хода на джим доста редовно, ще плуваме малко и така. Добре, айде да гасиме.
Да си взема кафенето. Но това трябва да го изключи, защото ще отида батерията на китарката. Канада! Канада! Ще продам червената си лада. Ще продам последната си